На какво ниво оценявате репродуктивната медицина в България? Репродуктивната медицина в България е на доста високо ниво и е доста достъпна, защото наши пациенти, които живеят и работят в чужбина, сам те знаят колко трудно може да се стигне до репродуктивен специалист и да се направи желаната процедура, дори и тя да е самофинансирана. В България, за радост, тази възможност е доста добра. Има финансиране и от държавата, като подпомагане на двойките и достъпност до самата процедура, което е много важно. А като ниво, ние сме на много високо ниво. Аз съм ходила на доста обучения в различни държави, говорила съм с различни колеги и общо взето навсякъде се прави доста напреднала медицина. При нас ние не отстъпваме, даже в някои отношения сме по-напред от тях. Чисто заради това, дето ви казвам, че е много достъпно. Защото ако вие държава друга ви дадат час след една година за репродуктивен специалист или за процедура, представете си тази една година колко много време е, особено на жените след 35 години.